Петкова. Была бы. Ничего ничего не может ставить сам сама лампу. Полный сайт, тут ничего не себе. Английский, как нечто допитам. Что допит? Дали на всички цветя слагат памук долу? Или само на някой? По принцип. Петкова? Да. Я лагаш да допитам. Това е бутонера. Ето, особено тази сега, тая бутонера е за букет, тази бутонера е за сватба към онзи букет, дето го изработва. Защо? И поставяте за букет на мъжа в сакото. Може, нали, на приготовка? Не на гости. Is it for the bridegroom? Добре, ако искат може. Но тук при нас не е приятно. На сутра, ако искат. Защо фасония букет? Ето, вовче. Вижте така се прави. Букета, това бутонера да присъства. Част от букета на булката, да. Ето, това е. Това е бутонера. А това? Рия. There's a problem with Надявам се, че ще се познаете кои са начините. А сега ще им дадем думата, за да ви обяснят какви цветя и материали използват. Цветята естествено ще загинат, но материалите ще останат и вие ще можете да направите такива неща. Също така ми казаха, че тяхното обучение по цветарство и аранжировка на цветя завършва с правенето на тези букети и дефиле. Момичетата обичат красиви рокли и дефилират за своите букети. Това са техните учителки, Петра и Грецки. Вие ги познавате. Сега Петра ще ми каже. А той в кръгъл букет. Maybe we can show a little piece. How she ще покажем на малка част. Значи, секунд the flowers. Удрязва цветето и понеже дръжката е много къса, and she put iron. Поставя специална цветарска тел. Виждате, тя е по-здрава. И я поставя. След което, това цвете се нарича Орнитохало и тук с вашите преподавателки го уподобихме на восъчето, но явно е някакъв друг сходен вид. We put a little bit of cotton.
слага малко памук. Виждате, винаги когато се прави букет, да ви обърна внимание, че има вода, която използват, с малко памук се обвързва, за да може да щопа поред вас. Защо не сложите вода? За да не изсъхне, ми подсказват. Така, okay. Това е специална цветарска лепенка. В България не се среща. The cotton it's for preparation for the flowers. They can they answer to me. I ask them why and they okay. answer. Okay. И сега затрехвам с тази лепенка, става хем красиво, не се вижда памучето, хем е здраво. You see. Виждате. We call this caoutchouc. Значи това, което използвам сега, се нарича елстома. В България няма такова цвете. Малко прилича, на мен поне ми прилича, на ружа не е. И същата техника използвам, закрепва цветето към цветарската тел, добавя памучето, слага лепенката и е готова. А да се говори по-бързо, колкото да се прави. Сега да преминем към Ени, която също се труди усърдно. Тя също прави един букет за булка. But not a round one, but a long. Но той не е кръгъл букет, а е дълъг букет. Удължен. Тя си е приготвила нещата вече на цветарската тел. Тя ще покаже някои от листата и какво прави с тях, така че наблюдавайте внимателно. Това е Аспидистра елатио. Значи, разгледайте ги, да видите как са направени. Те ми казват, че един букет трябва да се приготви около час и половина, така че се опитват за един час, така че букета работят. Вие може да ги наблюдавате, но ние започваме една презентация, която те са подготвили. Аз сега ще се дръпна, за да си говоря по нея. Значи заглавието е един ден от живота на един ученик. Познавате ли момичето, което е снимано? Значи аз се познах вече, защото съм трети стан с тия. Бернадина ще ни представи, тя е главният герой на филма. Значи сутрин тя е както ние отиваме на училище. Тя иска да каже, че е трудно да стават и в това състояние остава стаята, като тръгна за училище. Да, това е вкъщи. Значи, когато